No mi da. Asta? Da mal. Vamos embora. Foi mais? Eu não. Nu mă zic că băi, și acolo cu așa, așa, сега топа съм аз първа. Аз съм втори. Ти си втори. Не, ти беше втори. А ти беше първи. Аз бях втори. Дай ми още две. Кой е антишлик? Сега как е другата беше така, всеки път е различно. Гледам някъде в сетите, не как? Номера. Сега е 3. Къде е човека? Аз съм търгна. Как грехна? Дай ми единичка. Дай ми единичка, май. Виж тока сега къде? Горе мога да спам да се това. Да, аз съм. Мамо. И кой стръкнал сега тук ще заради мене? Аз стръкнах и за него. Ето пак победи номер 1. Ай. Не, аз не пак бях номер 2, бе. Какво? Не си напреме всичко, аз не знам. Ай сега, какво ще правим? А? Аз обичам ето, виж. Виж топка. Къде беше бе? Ма дай ги. Ай тя. Дай ги сипат. Тука. Ето и виж. А как го да ги сипам тука? Какво? Да ги сипат тука? Не бе. Защо вътре да се чури? Абе не става така бе. Добре, ай. Тя успея. Аз почекай да направим. Чакай. Дай ми водата. Моля, водата на джоките.